Сега този път е пуст. Рядко се срещат автомобили по него. Всички предпочитат магистралата, чието мостове пренебрежително са стъпили с основите си около старото шосе. Но през 1971 година това беше основният път от София за Северна България. Затова на 30 юни по тези завои се е движила една позната на много българи Алфа Ромео Джулия с номер София Г 9999. Колата е пътувала за Враца. На 52-я километър тя спира пътя си. Загиват двама души, десетки човешки съдби са усъкатени завинаги. Стотици хиляди живота никога няма да са същите. Но се ражда една легенда и една любов, която вече десетилетия се предава от бащи на деца. Хората отиват на мачове заради любимия си отбор. Но има редки случаи във футболната история, когато публиката е готова да напълни стадиона, за да гледа един единствен играч. Това са онези гениални артисти, заради които футболът е наричан изкуство. Те не винаги са най-успелите като чисто спортни постижения. Те обаче притежават нещо далеч по-ценно – харизма. Те владеят сърцата на хората и благодарение на тази взаимна любов е възможно раждането на митове. Георги Аспарухов е един от малцината избранници на съдбата. Българският народ имаше нужда от този човек и той се появи като изпратен от самия Господ. Абе, седиме на стадиона, пейка, спокойно, нали, никой не те тормози. На Гунди 3 добичета са му се покачили на гърба отгоре и го ритат, и го блъскат, и са му легнали на гърба. И топката отива към него. И сега всички ние седим и викаме, да, сега то трябва да подаде наляво към еди кой си, и че стане комбинацията. И изведнъж Гунди прави нещо, което въобще разбираш, че е гениално. 65-та година, върховата му година, която беше, той правеше фурори. Той просто, човек като го гледаше отстрани и ние се наслаждавахме, вътре сме в играта, но ни правеше кеф да го гледаш какво правеше ни грешито. От тази поляна в софийския квартал Редута започва пътя на Гунди, който ще го отведе в орбитата на легендите. Това е малкият футболен свят на едно мургово хлапе, което след години ще накара големият футболен свят да онемее пред класата му. Това тук ни беше махленското игрище. Викахме му поляната. Поляна, но това са поляна с размери 45 на 100 метра. И тук всеки ден играехме мачове. Това бяхме на махла от 4-5 улици, където в махлата бяхме към 20, над 20 момчета и 2 момичета само. Какви ни бяха заниманията? Единственото нещо, което ни оставаше, играехме на топчета, тук, и играехме футбол. Играли сме с парцалена топка. След това почнахме тук гумени топки, ама много редко. Един-двама имат гумена топка. Това гуминки за нас беше нещо абсолютно невъзможно. Боси. В калта изкарали сме по цял ден. Направихме един отбор, наричаше се Мълния. Купихме си екип зелени фланелки, черни гъщета, долу от подуене пазарувахме от някакъв магазин. Бяхме много горди, че си имаме екип. Като по-малко го слагахме на вратата. После го пускахме напред. Почнахме да се оглеждаме, че
че някак си пипа топката по друг начин. Беше с 2, 3, 4 години по-малък от нас. Но ние без него, особено за футболни мачове с други махли и даже и квартали сме ходили, и по-далече, даже до Враждебна сме стигали и до Богоров, без него не тръгвахме. Имало е случай, който си го спомням. Бях им докарали тук въглища, нали, в къщата за отопление, за да го пуснат. Всички се струпахме тук на купа с въглища, да го пренесеме, за да Леля Мария и Чичо Парко да го пуснат с нас, да отидеме заедно да играем, нали, с друга махла. Една вечер момчетата от Редута атакуват по Дуенската гара и се връщат като победители с тези релси. Детската фантазия ги превръща в център на волейболна арена, където главният герой отново е Гунди. Волейбола в един момент почувствахме, че го измества футбола от него. И добре, че бай Парко, баща му, първо той взе мерки. Една от мерките беше, че му спре стотинките за закуска сутрин. Като му беше казал, ако не се откаже от волейбола и почне пак футбола, такова, няма му дава стотинки пари за закуска. Той беше един от нас, който допуска, че той ще бъде някога Георги Аспарухов, Гунди. Той живява и преживява много тежки моменти в живота си. Много тежки моменти при утвърждаването си. В Левски вече се виждаше и го утвърждавахме. Треньорите на първи отбор вече го утвърждаваха в първия състав. То се виждаше, че той има качество. Но отива войник. Ние тогава Левски не можеше войниците да служат при нас, както когато станахме Левски Спартак. И отиде в ЦСК. За почитателите на Левски тази снимка би могла да изглежда кощунствено. Аспарухов с екипа на смъртния враг. Факт е, че Гунди играе няколко контролни матча с червената фланелка. Единият е в Сливен. Матчът завърши 3-2. Гунди вкара 2 гола. Аз съм млад артист в Сливен. И го гледам. След седмица аз чета, че Крум Милев е решил, че Георги Аспарухов не е футболист за нивото на ЦДН. Пролета на 1961 година се откри стадион Ботев и есента на същата година Гунди пристигна от ЦСК при нас. Всичко си е съвсем същото почти, таблото, тук козирката, стадиона. Има малко подобрение, но общо взето дигите, всичко си е както беше по негово време. Тук също имаше един голям матч с Атлетико Мадрид. Първия четвърт финал Ботев е направил като начало в европейските турнири, и то с Гунди. Тези филмови кадри от 1963 са единствените съхранени с Парухов от престоя му в Пловдив. Същата година момчето от София печели с Ботев Купата на България и сребърните медали на първенството, а изпълненията му карат пловдивската публика да възкликва гостомайна и да се надява, че уникалният талант ще остане под тепетата. Аз не заминах с него. Ми бях твърде малка още. Останах си в София, учих, чувахме се по телефона, пишех му писма, помня и до ден днешен адреса, Лейди Странгфорд номер 5. Много страдах. Не исках да излизам никъде, за да не изпусна евентуално телефонно обаждане. Гунди обаче пътува от Пловдив за София заради своята любов, но и заради мачовете на националния отбор. В тази среща с Португалия той вкарва 2 гола и обръща резултата в наша полза. 4 август 1963 година е дата, която никога няма да забравя.
Това е нашия сватбен ден. Беше една страхотна жега в Пловдив. Сватбата беше събитието на града. В прочутия им дом на младоженеца беше се събрала една огромна тълпа от любопитни и една доста голяма група от плачещи госпожици, които съжаляваха, че са изпуснали този красив футболист. Бях помолила съотборниците на Георги да не викат горчиво, защото се срамувах от родителите си. И това си спомням от сватбения ден и чаках час по-скоро да свършат официалностите, за да мога да хвърля роклята и да си облека нещо ежедневно и някак си да се скриеме от хората. След това отидахме в един апартамент, който нямаше нищо. И имаше само 2 килима. И седнахме на килимите. И цялата веселба беше на земята на килима. Именно това, че сме започнали от една спалня и килим като чили, ни накара да цениме всичко в живота, което сме постигали сами. Женихме се прибързано, защото Георги реши да остане да играе в Ботев Пловдив. Някой му беше внушил, че старите играчи в Левски не го искат. Мисля, че това е било провокационно повече, защото тук го обичаха всички. Не вярвам, това предполага, че е било провокация. Никога в Левски не съм чул някой от състезателите или още от ръководството в отбора да говорят, че Гунди не трябва. Напротив, големи усилия се полагаха ние да се го върнем от Пловдив. Даже се получи голяма конфронтация между Пловдив и София. Той дали да си дойде, дали да не си дойде, но Георги Аспарухов беше вече кумир на нашата публика. А аз пък се разплаках, след като той каза, че не мога да остана тук. И аз се прегърнахме, сълзи, двамата плачем. Нещо невероятно беше. Невероятно. Но ние го разбрахме съвсем искрено, че той беше вече станал някаква личност, която ангажираше почти всичко в футбол. Особено пък за Левски и за София. Следващите кадри са исторически. Първите, на които Аспарухов е с екипа на Левски. Матчът започва с уникален пропуск на Сашо Костов, но завършва добре. Първо самия Костов се реабилитира по ефектен начин, а после иде ред на Гунди. От този момент до края на живота си самият той ще твори история на терена. И ще сменя синята фанелка само с тази на националния отбор. Значи няма нещо, което той да не може да го направи. Значи, по отношение на въоръжение, техника, двата крака да боравиш, удари перфектни, игра невероятна с глава, което рядко футболисти да имат такава глава. Значи, колективизъм, никакъв егоизъм в играта, комбинативност, виртуозна техника. Значи, това са неща, които обуславят съвършения футболист. В неговите крака имаше нещо, което го нямаше в краката на повечето други футболисти. Той беше магиосник. Освен това, връзката между главата, с която играеше прекрасно и с която мислеше прекрасно на терена, и краката му беше такава комуникация, каквато не беше по силите на... Не са имали други също така големи играчи. Той имаше щастието в Левски да играе с такъв виртуоз като Жоро Соколов, с такъв блестящ техник като Сашо Костов, с Христо Илиев, който фактически беше, така да се каже, лидера на този отбор, неговата душа. Номер 7, най-напред Теко Абаджиев, след това Веселинов.
номер 8 Соколов, номер 9 Гунди, номер 10 Патрата и 11 Костов. И всеки имаше специфичен принос за атрактивната и резултатна игра на Левски, според качествата си. Това за мен беше една формация на футболисти с различни, отлични качества, ако мога така да се изразя. Нали, всеки имаше нещо, което другия го нямаше. И може би това помогна за сплотяването на една такава идеална петорка. Нито един не знаеше другия какво ще направи, а в следващия момент знаехме какво правиме и се получаваше нещо идеално. Това беше една от най-големите нападателни линии, които въобще е имал българския футбол. И така, лека по лека, Гунди взе да се отделя от нашия квартал, но само когато е на тренировки, иначе пак си беше тук. Невероятно момче. Имах чувството, че той най-добре си почиваше тук в махлата. След всеки матч той тук минаваше, на всяка цена се прибираше тук. И имаше една любима фраза, така като събереме. Най-ми е лесно, вика, изпит да си взема и гол да вкарам. Хич обичаше да учи. За него беше най-важно навънка, да е. Но пък много го обичаха момиченцата и много помагаха. Неговите съученички чакаха го преди училище да му напишат домашното, да му обяснат някои неща. Той разчиташе само на тях. Горе имаше една чешма и от тази чешма се заледяваше всичко надолу. Ние имахме, Гошко и имаше кънки, които беха заковани на дървени налъми. И ги обуваше. Това спомняш ли си? Не си го спомняш. И от тук, отгоре, като затракаха кънките задолу, ама то само лед. Дедо Геро ми пращаше да му купим кариочки цигари. И ние му купуваме цигарите и сядаме долу на слоги, като деца, които искат да опитат. Паляхме по цигара. Тогава си спомням, дедо Геро, за тая доброта, за която става въпрос, нали? Вместо да ни набият, вместо да ни се скарат, нали, дедо ми тогава само каза: ей, деца, пак сте пушили от моите цигари. Аз съм ходила много на мачове. С ученици, с приятели. Ние не сме изпускали матч. Много ходихме, бяхме много доволни. И той както играеше, както се развиваше, то беше направо радост. И същото време, когато го контузат, мъка, плач. Много ни е било тежко. Майка ми никога не е гледала матч, защото не смееше да гледа матч. Просто страх беше, докато баща ми гледаше миличкия и дъх не му оставаше. Родителите на Георги бяха съвсем обикновени хора. Баща му беше шлосър, голям майстор. Майка му е била и работничка, обаче бяха страшно почтенни, чисти и природно интелигентни хора. Моя баща, може би го повтаряше на ден по 2-3 пъти. Скромност. Не се възгордявай, бъди скромен. Още нищо не си постигнал. Никога не дей да забравяш, че ти си обикновен човек, че талант може да имаш, но винаги бъди скромен. Човек да е скромен и да е добър. Това сме възпитавани ние от нашите родители. Гунди го знам вече като легенда. И затова винаги ще искам и да го предам по какъвто и начин да е това, което са казвали майка ми, баща ми, това, което е говорила Леля Лита, Андрей, нали, това, което си е останало така между нас вкъщи. Като всяко дете съм израснала на редута, това е нашето кътче, това винаги
ме свързва по някакъв начин с него. Факта, че той е живял в тази къща, че той е един вид вършал по тези улици, нали, игрите, които са играли те и са се пренесли, нали, в нас. Той по някакъв начин винаги живее. Той в мен е жив образ. По време на панахида ние колко хора сме приютявали тук. Идват от провинцията и минават през нашата къща и ние разбираме, че са от провинцията и няма къде да спят. И сме ги канили тук да спят. Ма години наред. И идваха и носеха. От Пловдив, от Варна, каси с грозде, с домати. Тези хора после показваха тази любов, която са получили от него. Просто съм се очудвала как може един човек да обикне един футболист до такава степен, че след години да идва тук и да показва тази любов. Особено радушно Георги беше прият в Италия. Италианците много го харесваха. И публика, и футболни специалисти. Левски имаха матч с Милан. Аз също бях в Милано с Георги. Милан тогава беше един фантастичен отбор. Между другото, същата година той стана европейски шампион. Там играеха Джани Ривера, там играеше Шнелингер, Сурмани. Много сериозен отбор. На другия ден след матча, сутринта, ние бяхме в хотел Туринг и пристигна цялото ръководство на Милан. Разговорът започна така: госпожа Аспарухова, кажете на вашия съпруг, че ние имаме една сериозна оферта към него, ние искаме той да играе в Милан. Аз, превеждайки, отговорих, че България не продава футболисти и това е невъзможно. А те казаха: да, ние сме направили официално запитване, но ни беше отказано, но ние ви предлагаме да останете тук без паспорт. И тогава аз му казах на Георги: сега мълчи ти, за да видя колко струваш. На мен ми стана интересно. Те предложиха $300,000 на ръка, като по това време $300,000 беше огромна сума. Това беше сума, която сега се равнява на милиони. Казва $300,000 само за съгласието, след това казва $2,000 ще му е заплатата, $600 премия на матч, апартамент, кола, поддръжка, всичко това ще бъде за сметка на отбора, ще бъде осигурен изцяло. Офертата беше страхотна. Тя беше главозамайваща и на мен наистина така малко ми омекнаха краката. Превеждах и тогава Георги каза нещо, което няма да забравя. Той каза: кажи им, че има една страна България. И в тази страна България има един отбор Левски. Може и да не са чували за него. В този отбор съм се родил, в този отбор ще умра. А това е екипа от последния му матч. Това беше официалният екип на Левски Спартак. Да, с защитата емблема, с апликиран номер, една най-обикновена кетена фанелка, обаче много скъпа. И за него, и за всички нас. И обувките му. Обувките бяха особено важни за него. Те бяха направени специално по отливка, със специално разположение на бутоните и извивка, за да може все пак да компенсира увредените му крака и да може да играе по-спокойно.
и капитанската лента с зашити ластичета. Много е смешна, като я погледне човек. Обаче си беше чест да бъдеш капитан на Левски. Пък дори и такава проста лента да носиш. Георги беше хубавец. Ама много хубав. Чак така дъха можеше да ти спре. Въпреки че аз бях свикнала с външността му, но от време на време и мен ме впечатляваше. От което естествено следваше така, апетити към него, ухажвания, специално внимание, а той беше срамежлив. Спомням си едно писмо, в което една варненка пишеше, че не желая нищо друго от него, освен един малък сувенир – дете. Звънеше се вкъщи по телефона, по всяко време, с любовни обяснения към него или с ругатни към мене. Въобще така интересно беше. Кои световно известни играчи най-много ви допадат? Най-много ми допада играта на Алберт. За мен той е един добър футболист, който умее да бележи голове. Освен това, харесва ми играта също на Еузебио, на Пеле. А от нашите българските футболисти? Учил съм се от играта на Гацо Панайотов, на Йорданов, на Колев. От футболистите в момента, с които играя, ми харесва играта на Котков, на Якимов, на Сашо Костов, на Дерменджиев, а от по-младите трябва да посоча Бонев, Веселинов и други. Според вас, какви качества трябва да притежава централния нападател? Според мен, преди всичко трябва да има солидна физическа подготовка, след това трябва да има добри реализаторски качества и голяма маневреност. Като всеки футболист, и вие сигурно имате мачове, които ще помните цял живот. Кои са те? Смятам, че никога няма да забравя победата във Флоренция над Белгия на 29 декември 1965 година. Бих посочил и годината 64-65, когато отбора на Левски стана републикански шампион. Разкажете ни нещо за себе си, за семейството. Какво мога да ви разкажа? Аз съм студент трета година във ВИФ Георги Димитров. Моята съпруга също е студентка. Тя следва английска филология. Имаме син, който също обича много футбола, обича да играе на топка, който е на годинка и 9 месеца. Какви са вашите планове за бъдещето? Още е много рано да се каже какви са моите планове за бъдеще, но все пак имаме една мечта, заедно с моята съпруга, да станем преподаватели аз по физкултура, а тя по английски в някое учебно заведение. Още е рано, може би ще стане и треньор, може би и специалист по футбол. Бъдещето ще покаже. Ще играя футбол докато мога, пък след това. Георги беше най-щастливия и най-добрия баща. Връзката им с Андрей, макар и кратка, беше толкова близка и топла, без излишни глезоти, напротив. Георги го влачеше навсякъде със себе си, на тренировки, а дори на лагер школи го е вземал със себе си. Когато бях малък, аз много често идвах тук с баща ми, когато те тренираха и преди това игрище, тук на същото място имаше кортово игрище. Много ми е мило, много ми е приятно тук. Това е едно место, където човек, като дойде, му се връщат всички спомени. Герена си е, не знам, не искам да се разбира като клубно пристрастие, въпреки че може и така да се разбере, но Герена си е едно от местата, които са светлини за българския футбол, не само за Левски. Ако става въпрос за история на футбол в България, това е на история започва от тук. Помня, че вкъщи, когато той беше контузен, аз му бях спаринг партньора. Хвърлях му топката, играхме си с главички и сега разбирам, че тогава съм го раздвижвал. Когато идваше масажист да му помага с контузиите и аз лягах да правя масажи до него, защото не може той да прави нещо, аз да не го правя. От баща ми помня повече силуети. Пресилено ще ако кажа, че помня
лични контакти, разговори и такива неща. Все пак аз бях на 5 години и половина, когато се случи всичко това. Помня повече един човек до мене, без лице толкова, така да се каже, с който сме се разхождали, с който ходихме на море, насякъде. Не пропускахме театрална постановка. Имахме много приятели актьори. В Младежкия театър се е случвало, понеже Георги закъснява примерно от тренировка, да не почне представлението преди да сме седнали ние. Любима музика му беше италианската музика и Том Джонс. Имаше афинитет към изкуството. Страшно много му се искаше да може да свири на пиано. Обичаше криминалета. На всеки лагер или на заминаване с националния отбор си носеше си книги. Обичаше и български филми. Той имаше и предложение да се снима. В 2 филма имаше предложение. Едното предложение беше за Черните ангели. Имаше и снимки, пробни снимки, които са му правени, но му забраниха. Въло Радев, когато избираше актьор за дадена роля, понякога поглеждаше извън театрите. В случая се търсеше за Черните ангели главният герой Пантер, който трябваше да бъде едно силно мъжко момче. И в един момент той се сети за Георги Аспарухов Гунди и така Гунди попадна в киноцентъра, което беше изключително събитие. Дойде. И на много приятно момче с деликатно присъствие. В същото време с много сила в себе си. Физическа и като дух. Елегантен, интелигентен. Често, когато хората са докоснати от слава, това им личи. При него това го нямаше. Той я носеше много деликатно просто. И от това ставаше още по-симпатичен на всички. Ти откъде ме че не те усетих? Такава ми е работата, дядо Кръстане. Често ли? Като пометено. Давай тогава. Чакай. До сухото дали ще караме по царския. После ще свием надясно по баира и докато пропеят първи петли, сме на лойство. Нали знаеш, от 3 години не ходя по царския? Знам, ама ме не гледай, бе. Я напред с турбичката, а вие в шумата. Окнат ли? Виж моя майката. Тръгвай. Айде. Гунди си остава артист само на футболния терен. Но и без да се впусне до край във филмовото приключение, кинолентата играе важна роля в живота му. Тогава няма видео. И всичко, което можем да видим сега от неговите изпълнения, дължим на фотографите и кинооператорите. И тези моменти са част от изкуството Гунди. Дори когато действията му не завършват с успех, той се стреми към красотата в играта. Такава е неговата футболна философия. Има мигове, когато романтиката е по-важна от крайния резултат.
Първата му операция беше от мускулна херния. На някакъв матч, мисля, че в Стара Загора, но не съм съвсем сигурна, с коляно в бедрото така го е пресрещнал някакъв футболист, че му е скъсал мускулната обвивка и се наложи да го оперират. От нея се възстанови доста бързо. Но следващите контузии вече много го съсипаха. Това беше в левия глезен, на който има 2 операции. Той беше наистина с синки просто хващан и въртяно, защото синки по тялото отзад, тук в тази част, където може да се прикрие. И просто очудвала съм се, кога има възможност един футболист да направи това нещо. Срещу него се действаше безкомпромисно, твърдо, грубо, брутално, даже в някои моменти. А той с една наивност просто ги поглежда и се чудеше на тяхната безпомощност. След срещи сме се събирали, сме си говорили и казваме, и това как мачка, как рита. Викам старик, така е. Просто с една лека ръка забравяше това, което е било. Спомнят си последното с Пламен Янков, тормоза, който Гаганелов употребяваше на него, така и Никодимов в някои моменти. Аз в някои моменти се чувствам на тия хора. Просто той беше извисен над всички футболното честолюбие, може би караше тия хора да действат по този начин. И оттам идваха и неговите контузии. Той, може би, всеки матч излизаше с някаква контузия. Бях пред стадиона след матча с ЦСКА, който загубихме с 2-1. И в този матч Гунди беше жестоко контузен и той излиза от стадиона след матча, така беше си вързал гуменката с един бинт на бос крак, защото не можеше да обуе. И тогава минава Симулията прочутия и се обръща към 2 души от Левски и вика: носете си го на гръб това чучело сега до болницата. Имало е мачове, съжалявам, но имало мачове, които той е играл контузен с инжекции. Може би и сега има същото. Но тогава беше съвсем по-различно времето от сега. Сега има невероятни медикаменти и всичко може да се забрави бързо и лесно, но тогава не беше така. Тогава не беше така. И аз си спомням един случай, играехме тук на Гарена с Ботев Враца, мисля, че беше. Той тръгна си беше дошъл от Виена, още не беше му хубаво, заздравял глезена, бяхме му правили операция там. И тук на центъра, десния бек, с 2 крака раз, и той извика, защото сигурно много го е заболял. И за малко ще стане някакво невероятно меле. Имаше си хора, които специално се поставяха срещу него. Говори се за епичния двубой между Аспарухов и Пенев. То нямаше такъв двубой Пенев-Аспарухов, защото те винаги поставяха персонален пазач Паро Никодимов. Паро Никодимов вече тук мога да кажа, че с зъби и ногти се мъчеше да спре Гунди. Значи Паро го пазеше, просто той не го интересуваше как беше топката, ами гледа Гунди къде отива, може би това си беше негов прием. Не казвам, че играл грубо срещу него, но просто той го пазеше директно. Аз никога не съм го пазил, аз съм го пазил само при статични положения. Никога иначе не съм имал задача да го пазя. Пенев и Гаганелов си го пазих. Аз съм бил само при корнери, примерно съм скачал с него. Това е било. Чул съм много неща, че съм го контузил и така нататък. Аз мисля, че сме водили коректни двубои. При мен положението е по-друго, тъй като все още аз не съм се възстановил добре и най-важното, не зная дали ще бъда поставен в отбора, ако съм в по-слаба форма. А ако бъдете поставен? Ако бъда поставен, смятам, че няма да се посрамя. След световното в Мексико, на което той замина контузен, той не искаше и да заминава. Замина, като го помолиха да присъства само на световното, че няма да играе там. Просто така за кураж на отбора, за самочувствие на играчите, и той се съгласи. И го излъгаха и го вкараха да играе с
страхотно болен глезен. След световното излезе една статия в работническо дело, в която ги разнищиха и него начело и го отстраниха от националния отбор. Последният фаул срещу Гунди прави Пламен Янков в матча Левски ЦСК на 28 юни 1971 година. 2 дни по-късно Аспарухов си отива от този свят, за да влезе в безсмъртието. Аз бях на сектора и помня, то стана точно в центъра пред сектора, когато тези неблагодарни хора и от телевизия и това едва не изкараха това момче Пламен Янков ли. Че той бил убиеца, това е толкова несправедливо. И това момче се е борило за това. Разбира се, той му заклещи крака лошо. А той беше излезъл от контузия. Това, което се случи, това е една абсолютна случайност, която никога не съм искал. И другото, което аз правя един шпагат, ми сигурно може някъде съм го закачил просто, за да избия топката. Аз не правя шпагат, нали, че той ще вкара гол. Този шпагат беше на тъча, на центъра или съдбата. Така е решил, нали, да ми се случи на футболиста, който не е много харесва, нали, който много харесва. И лошото беше, че след това така се почна, убиеца, жена ми с детето. Отидеме някъде, запознават ме, примерно на гости съм на някой, запознават ме с ковши или Пламен някаква, това ли вика убиеца на Гунди. Мачът се игра в понеделник, дисциплинарната комисия обикновено заседаваше в четвъртък, а те я направиха вторник. Просто искаха да го смачкат, разбираш ли? Искаха да го унижат, избързаха да го накажат. Ами защо да го обичат хората? Ето това е. Откъде на къде ще го обичат? Защо трябва да го обичат? Айде стига с тоя Гунди. Това е. Това е много типично българско. Българина така е петимен да съжалява някого, да казва, ах, нещастника, горкия, къв пияница е станал. Българина не обича да се радва на стойностните личности. На 28 години тия чиновници решиха, че стига му вече на Гунди народно признание. Георги дойде съсипан. Дойде и ми каза, съжалявам, че въобще съм се хванал да играя в футбол. Изглежда, че, не знам, чувстваше се страшно унизен. Точно тогава ми каза, аз мислих да се откажа от футбола, но ще остана още малко и вярвай ми, моето име така ще гръмне, че свят ще им се завие. Спомням си, че ми вика, защо не направиш сирене в гювеч, много обичаше. И поисках от съседите люта чушка. Седна на земята в хола, просна си крака, той общо взето така сядаше по земята, за да му е прострян крака. Беше в ужасно настроение. И въпреки това ми вика, знаеш ли, не е ли време да помислиме за още едно дете и за още деца и да си гледаме живота? То другото е ясно на къде отива. Спомням си, че сутринта пихме кафе, изпрати ме на работа и ми се обади в работата по едно време и ми каза, помолиха ме да отида във Враца. Имат юбилеен матч, така от добри чувства на Левски към Враца, да засвидетелстваме добри чувства, ще се наложи да отида, да взема ли Андрей със себе си. Казвам, ако искаш го вземи, както прецениш. Не знам, вика, дали да го разкарвам. Не знам дали, може би няма да го взема. Ако се забавя до вечера, да знаеш, че за това, защото ще карам бавно, да не се притесняваш.
И това беше последното, което сме си говорили с него. И когато стана това, бехме в едно барче с жена ми, като дадаха по телевизора кадри с снимките и просто всичко плачеше в тази малка дискотека на Слънчев бряг. Всичко. Когато разбрах за смъртта на Гунди Котков в Унгария, бех командировка и в 3 часа новините, преди да кажат каквото и да е било, каквито и новини, дадаха снимката на Аспарухов и Котков с една черна лентичка и на унгарски нещо казаха, ама аз не ги чух, защото се разплаках. Спомням си, че в 1:30 така играех пред блока в баба ми, Борово, и тя идва и казва: бе, ще ти кажа нещо, ама няма да плачеш. И като каза, че Гунди умрял, как няма да плача? На мястото на катастрофата случайно се озовава една жена-фотограф. Когато пристигат милиционерите, те я гонят оттам. В този момент блокира апарата на фотографа на милицията. И тогава викат пък. Викат: елате сега тук снимайте, тук снимайте, тук снимайте. И като отидете в Пазарджик, правите еди колко си копия, такъв формат и филма предавате в МВР град Пазарджик. Моята съпруга прави нелегално по едно копие за мен и по този начин аз имам до сега, че толкова години съхранявам тези копия. Аз на работа. На работа. Никой нищо не ми казваше. Баща ми се обади по едно време да ме попита къде е Георги. Да викам замина за Враца. Що ме питаш? Те вика тук разни глупости. Понеже непрекъснато се пускаха слухове, че Георги е катастрофирал тук, то там. Вика разни глупости се говорят тук, че някъде колата му е видяли ударена. И ми затвори телефона и тогава вече ме обхвана паника, почнах да звъна телефони. И оттам нататък всичко ми е мъгла, само си спомням, че ме беше страх. Тогава около погребението тълпата в 5 часа сутринта, нали, беше вече такава като море. То не мога да кажеш колко хиляди са били. Като влезахме на стадиона, нали, хора, огромно множество и просто никой нямаше, не всички можеха да влезнат там в залата с тях. И хората започнаха първо във вратата от лявата страна, от към сега, дето е таблото. Сложиха така снимката му и започнаха да трупат светята на вратата. Ако някой го е снимал или ако намерите такива снимки,
Не се виждаха вратите под клетва, нали? Просто не се виждаха вратите, всичко беше цветя. Значи в момента, в който първите беха около черквата на гробищата, защото нали, малко по-встрани им е гроба, последните още не беха тръгнали от Герен. Значи направете си маршрута, който минава през Хаджи Димитър, Малашевци, кланицата там, централния вход и т.н. И го умножете по поне 50 души в редица и ще получите какво чудо беше. Гробищата бяха абсолютно опустошени. И то не е от лошо, а просто защото всичко стъпкано, това 200 000 души минимум, да тъпчат, всичко беше изравнено с земята. Това стресна хората, някои хора от властта. Прие се, че това погребение едва ли не е опит за преврат или организирано съпротива, или знам ли какво. И започнаха разследване от Държавна сигурност, махнаха министъра Солаков и много големи левскари, като Езрата, Любо Ангеловски, адвоката Пиолата и Сашо Моряк и много други. Някои от тях бяха даже изселени за по 3 месеца, половин година. И след това почнаха простотиите с късането на некролозите и с забраната за панахиди и прочие. Което пък беше капак. Да. Те дежуряха по хръсталаците в гробищата. Той имаше един полковник, дето дежуреше у нас преди панахида. С баща ми играеха табла. Той вече ни станал като роднина. Какво ги беше страх, не ми е ясно. Това беше ужасен, злокобен ден за българския футбол. Просто не искам да си спомням. Аз искам да си го спомням Гунди такъв, какъвто беше на терена. Млад, строен, хубав, талантлив, обичан от всички. В последно време не само мои приятели, но и в многото писма, които съм получавал, се забелязва една загриженост на любителите на спорта, изобщо за моето здравословно състояние. Какво се състоеше то? На мача с ЦСКА аз получих една лека контузия в областта на стъпалото, четвъртия пръст, което се получава при мен за 4-ти път. И от тази контузия аз трябваше да бъда около 15-20 дни на легло, за да може тя да отзвучи и да започне отново на тренировка. Този срок мина вече, нали? Да, той мина. Аз направих няколко тренировки. Първото изпитание бе в Бургас, където въпреки леките болки, аз успях да играя. Това помогна, може би, самия терен, че беше доста мек. И откакто съм на лагер школа тук в Долна баня, се чувствам добре, тренирам. Друго. Спомняте ли си кога вкарахте последния гол за националния отбор? За националния отбор? Матчата с Полша. Четвъртият гол и... Да. Не мислите ли, че е време вече още един път да поразите поне мрежата на съперника? Дано в Люксембург. Надеждите си остават само надежди. Гунди не вкарва в Люксембург. Затова пък кариерата му е оцветена с много голове, достойни за антологията на футбола.
Гледал съм най-големите му мачове тук в първенството и за Купата на страната, повече от международните срещи. Присъствал съм на дебюта му в националния отбор Виена, юни месец 1962 година. Коментирах последния мач в националния му отбор срещу Мароко на световното първенство в Мексико 70. Имал съм уникалния шанс да бъда на Уембли и да гледам и да коментирам гола на неговия живот. Това произведение на изкуството, той го постигна с голяма техника, с неподозирано така чувство за разстояние. Топката просто така неумолимо отиваше бавно и тържествено към долния десен ъгъл на вратата на Уест и влезе в мрежата. Това беше един прекрасен момент. Аз тогава няколко минути не вярвах на очите си. И сега като съсета просто така се разплаквам и се вълнувам. Вечерта след мача му казвам, и аз си подай документите за художествената академия. Той казва, защо ви викам, ти така рисуваш? На терена може да прорисуваш въобще. Той казва, всичко се дължи, казва, на тези възпитани английски защитници. Това беше 68 година. Тогава Гунди беше вече световна величина. Шедьовърът на Аспарухов на Уембли е венецът на една есен, в която има и друг епохален матч. За поколение левскари този матч си остава най-великият в историята на синия клуб. Този матч започна и с едно голямо нещастие за нас. Още втората минута топката се удари даже и в моя крак и влезна и ЦСКА победи си на 0. Но пак казвам, ние имаме един брилянтен Георги Аспарухов, един брилянтен Гунди, който поведе останалите хора от всички ни. Аз се изморих в този матч повече да тичам да целуваме и да прегръщаме Гунди, защото 7 пъти трябваше да ходим да прегръщаме голмайсторите и аз от задна позиция трябваше да отида отпред да направя това нещо. До ден днешен не мога да си обясня какво беше това вдъхновение. Така се разиграха целият отбор. Секарите се препарираха. И след това го питах Георги, викам, какво им беше изражението. Вика, по едно време така пената ме погледна и като че ли искаше да ми каже с очи стига. Имах чувството, че те желаят мача да свърши повече да няма тия мъки. Беше страхотен мач. След това се писаха поеми. Да, имаше една поема на ЦСК отбраната, като на Кенеди охраната, а на Гунди краката, като на Вилхелм Тел стрелата. Въобще беше, народното творчество се развихри страхотно. Аз не само на това мач, но срещу тях, когато играехме и в тунела още преди да излеземе, и така се обръщах към някои футболисти на ЦСКА и викам, вие какво сте пребледнели, вие? Къде сте тръгнали вие? Как ще стане? Нали вие от сега сте загубили матча? Нали? И може би това срещу нас, особено като идех, ние може би бехме в по-слаба форма от тях, но те психически беха още загубили матча при излизането. Това е най-великият матч за мен. И не толкова като игра, може би, защото Левски имал по-добри матчове. Съм гледал и с Бенфика, и с Милан, и така нататък, но като... Това се е едно 3 марта, като освобождението от турско робство, се помня най-много.
Следващия матч е останал в българската футболна митология като Флорентинската епопея. България среща Белгия в решителен матч на италианска земя. Победителят се класира за световното в Англия през 1966. Двадесет и един футболисти водят невероятна битка, а един рисува. Онези 21 са в основата на епопеята, а този един е душата на спектакъла. Трудно е да се намери достойно определение за онова висше изкуство, което Аспарухов демонстрира в матча. Тук той в най-пълна степен доказва защо го наричат художник. И го прави там, където са творили Леонардо и Микеланджело. И го прави точно срещу потомците на великите фламандци в изкуството. Аз ще го нарека него художник. Той не беше играч, той беше художник. Той в играта 45 или 90 минути ще направи 2-3 положения,
които ти не можеш да забравиш, цяла нощ не можеш да забравиш. Излизаш с мача и в главата ти тия негови финтови, тия негови спиране с гърди, тия негови дриблиране, тия негови водени, тая негова грациозна, като на лебед, крачка, разбирате. Ти не можеш да изчезне от съзнанието ти. Този миг, който направи той. Затова казвам, той беше художник. Той бе... Наслада е да го гледаш, бе. Наслада.